Браво, стискаме палци и от тук нататък. Ето, когато нещо се прави с желание, успехите идват логично. И достатъчно труд, разбира се, защото винаги това е част от уравнението. Абсолютно. Да. На къде да продължим сега? Да продължим, това е въпроса. Аз исках да кажа нещо, обаче забрах какво исках да кажа. Добре. Аз така се пре... За американската мечта нещо. Да, имаше там един парадокс. Ако искаш тогава аз нещо да ви питам, направи ми сега впечатление един коментар, който е сред тези на страницата ни във Фейсбук. Цитирам. Моля, спрете да показвате сбърканите обратни. Никой не нарушава правото им да са сбъркани. Те на сила натрапват психичните си отклонения и са за лечение, а не за новина. Много е гадно да ги гледаш. Будят отвращение и съжаление. Валентина Гилермо, ако правилно чета фамилията, ни е написала това. Има няколко новини, свързани с хомосексуалните. Едното е, че Австралия в крайна сметка одобри закона, който разрешава еднополовите бракове. Същото преди няколко дни се случи в Австрия по силата на решение на тамошния конституционен съд, което е резултат от дело, заведено от една еднополова двойка, бореща се за признаване на своя брак. Друга еднополова двойка в момента в България се бори да се случи това нещо, съдейки столична община, заради това, че брака им, сключен в Великобритания, не е признат тук. Вашето мнение по тази тема за начина, по който приемаме или не приемаме хората с различна сексуална ориентация в България. И само така, за още един факт да добавя, струва ми се, че само 6 държави са останали към този момент в Европейския съюз, които не признават еднополовите бракове, и България една от тях. За мен тази тема е много деликатна. Аз не съм сигурен, че съм готов напълно за да коментирам това. Кое е деликатно? Което те смущава? Бодигардове ни претете след тябва. Отвън. Защо? Да си отидаме. Аз мисля, че все пак съвсем спокойно може да си изразяваме мнението. Кое те притеснява? Аз не мога да кажа... Според теб трябва ли да имат хората, които са хомосексуални, право да сключат брак? Не знам. Добре. Един път не знам. Според теб? Според мен това е въпрос на равни права. Това са същите тези хора, които сме всички ние. Те имат право да сключват брак, да учат, да правят същите неща, които и ние. За мен е изключително важно това, което се случва по света и в една държава като Австрия. Чакайте малко, Хитлер е роден в Австрия, да не забравяме. И една от групите хора, които отидаха в концлагер, не само евреи бяха пращани. Бяха пращани ромите и бяха пращани хомосексуалните хора от Хитлер. Лично му бяха враг. Значи, всички изследвания казват, че човек не може да стане хомосексуален. Той се ражда такъв. И ние говорим тук цяла седмица за най-различни хора, които са родени така. Ние дали ги харесваме или не ги харесваме. Но това е въпрос на равни права. Мен не ми пречат. Напротив, даже вчера, като говорихме за хората с синдрома Даун, оказва се, че те дори нямат концепция за омраза в себе си. Ами аз предпочитам хора с синдрома Даун. С тях искам да бъда заобиколена. В България, за съжаление, хората, които са с различна сексуална ориентация от мнозинството, попадат, дори ги убиват. Значи, има случаи в Борисовата градина, някъде по някакви паркове. Миналата година ли беше? Убиха едно момче, защото заприличало на някого на хомосексуалист. В много други държави, по същия начин, в Иран, например, правителството подкрепят това мъжете, хомосексуалните мъже, да си сменят пола, да станат жени, само и само сакън да не бъдат хомосексуални мъже. И затова има много транссексуални мъже, които всъщност са принудени да бъдат жени. Те не искат да са жени. Те са си окей, кажат си те на мъже. Те са си окей, но затова има смъртно наказание. Да. И така нататък. Значи, много е важно това да има равноправие за всички хора. Особено когато става дума за любов. Значи, тези хора искат просто да живеят заедно и да се обичат. Те какво правят? В скоба казвам, че след малко ще ми гостуват две такива жени, които са избрали да живеят открито. За мен въпросът беше кога преценяме кое е нормално и кое не е нормално. Защото нали, ние го обсъждаме сега това нещо като нали, защо да е толкова ненормално, всичко нормално, всичко е човешко. Обаче има някои неща, които не са свързани толкова с природата. Аз изхождам от природните закони. Кое, например?
Ами, примерно, има някои неща, които са странни. В смисъл, предпочитанията и така нататък. Нали, сексуалните предпочитания, това до каква степен олицетворява природния, нормален енергиен обмен между хората. Изхождам от това. За кое говориш по-точно? Не те разбирам. Коя страна на нещата ти се струва недостатъчно нормална? Че мъж с мъж, това е... Според една и съща енергия, която да, не е нормален. В смисъл, просто не е заложено в природата. Мислят така. Много хора в България мислят така. Просто... Само да кажа, че не особено нормалният Едуард Олби, който, в който именно, ти направи най-голямата поня. Роля, ми той беше хомосексуален човек, но и това не му попречи да бъде тема. Гениален и, да. И ти да направиш една гениална роля. Аз не критикувам човека като личност. Не, добавям към това, което казваш. Ема той човека като личност се определи от сексуалните си предпочитания включително. Нали така? Включително, ако има и към... Независимо какви са те. Животни или към... Не. Значи става дума не за това, което нарушава законите. Ние не говорим за педофилия. Ето, когато се обсъждаше Кевин Спейси и той 14 годишен, направил ли го е, не го ли е направил? Да, но просто говорим самата морална деца... гледна точка започва да бъде малко уклончева. В смисъл, че след 10 години може би ще обсъждаме възможности за други бракосъчетания. Ами не знам, както, примерно, в една определена страна имаше човек, който се ожени за своята змия и след това осъди змията и иска се разведе за това, че не може да осъществи нормален сексуален контакт. Става дума за хора, които ги убиват, преследват, малтретират, пребиват. Само защото, например, в Чечня, миналата година, 100 мъже, защото прилича ли на хомосексуалисти? Какво значи да приличаш на хомосексуалист? Да си по-интелигентен, да си с училца, нали? Ги арестуваха и някои от тях бяха прибити и умъртвени в полицията в Чечня. След малко наистина ми предстои да продължим да говорим по тази тема, така че ако искате сега да дадем нататък да другите статък. Неща, които заслужават. Да, след малко наистина ще ми гостуват две жени, които са избрали да живеят съвсем открито в качеството си на хомосексуални в България. Имат си партньори, изпитали са на гърба си всички аспекти на това, така че от тях ще разберем повече. За какво друго ви се говори? Аз ще се скрия. Аз няма да мога да говоря такива неща. Добре, излез. Да. Говори други неща. Имаш сега имаш не, тази защото, възможност. Как да кажа, като че ли не сме подготвени за да ги говорим на тези неща. Ако ще говорим, ние трябва да говорим само нали, хубави неща. Ами не. Да, нека да бъда щастливи, нали, трябва да има такова нещо. Ами хубаво, аз искам се оженя за коза. Защо път, да не се ожене за коза? Смисъл, това е абсолютно нормално. Сравнението, което правиш, е много интересно. Смисъл, не можеш да слагаш хората, искащи да се оженят за коза и тези, които искат да не, имат правото да обичат това, друг човек. Сексуалните предпочитания определят като знаменател. Човек и това трябва да бъде нормално. Защо сексуалните предпочитания трябва да те формират като това, което трябва да бъдеш? Те са част от... личността на човека, нали? Да, но не е част от природния енергиен обмен между хората. Добре, чухме те, чухме и Мариана, след малко ще чуем и пряко засегнатите какво мислят. Така че, дай да придвижим природния енергиен обмен. Както и да я казах ти, не трябваше да отваряме тая тема, защото... Темата е огромна и напротив трябва да бъде отворена и да се говори с нея. Аз не искам да бъда разбран като нали, човек, който ги критикува и казвам, не, това не е възможно, нали, не може да бъдете. Ама ти точно това правиш, само че някакси не ти стига смелостта да го доизявиш, да го доизкажеш. Разбираш ли, струва ми се на мене. Ми странно. Може да ме изпратиш до вкъщи, защото ще ме нападнат и убият, теб не. Да, стига, наистина. Имам ли време за... Или Ивчо? Да кажа те храни, които не трябва да топиш в микроволно. Ето, това са темите, на които аз съм много силен. Значи, добре, дай ги тия храни. За манджи. Пет неща, които задължително не трябва да топите в микроволно. Това са яйца. Ориз, пиле, цвекло и гъби. Има голяма вероятност тези неща, които току-що изборих, просто да се превърнат в канцерогенни и да се отрази по... един много лош начин на организма, като ориза е хубаво да се яде на момента, когато е сготвен, а след това, ако се затопля, просто то да не е в микроволнова, да се добави вода и да се сложи на котлона. Пилето, когато се загрее в микроволнова, самото месо съдържа протеин, което претърпява промени и може да доведе до лошо храносмилане. Цвекло, салати също не е много полезно, защото то директно разгражда всички полезни съставки в него.
И гъби може да получите единствено подуване и болки в корема. Твърде неприятно. Така че това са твърде неприятни неща. Ние сме тренирани от Чернобил. Така. И можем. Имаме ли време за... Слушаме те. Ами, 10 декември е Международният ден за правата на човек. Това е така и мой празник. Искам да поздравя специално моите български колеги правозащитници, които, искам да ви кажа, трудна ни е професията. Мога да кажа правозащитници и журналисти, защото журналистите също, някои журналисти правят правозащитна журналистика и затова си и плащат. Понякога с живота, понякога с безсънни нощи. Трудна ни е професията. Не я правиме, за да ни обичат. Правиме я, за да пуснем малко повече светлина в тъмни места, както се казва. И никой не е застрахован от това утре да потърси помощта на правозащитници. Поздравявам ви. Искам да кажа, че в понеделник на 11-ти Българския хелзински комитет Краси Кънев дават поредната награда от 2008 човек на годината за правозащитна дейност. Моля ви, следете я и вижте кои прекрасни хора, помогнали на някого в беда, ще получат тази награда. Днеска пък, вечерта от 6:30, в къщата музей Борис Христов, едно много интересно събитие се провежда. То е посветено на това, на Деня на правата на човека, защото има едно българско предложение от преди 10 години. Значи, освен Петър Дънов, ние България, не знам, знаете ли, се славяме с много духовни учители. Имало е и има много светли хора. И това е един духовен учител, казва се Ваклуш Толев, който е бил адвокат, пратен е по ония времена комунизми в Белене, е лежал по лагерите и там, докато е затворник, той изведнъж започва да просветлява се и започва да пише едни дебели книги с едни духовни напътствия. Но Ваклуш Толев има едно предложение. Към Декларацията за правата на човека, на 10 декември ще празнуваме 69 години от нейното приемане, затова е Ден на правата на човека, той има предложение да се добави клаузата за спасяването на душата. Освен съвест, значи това е много интересно, той е духовен учител все пак. Значи как става това? Той предлага да се премахнат от всички религии официалното анатемосване, институционализираното проклятие, което го има във всички религии. А пък така в хорските взаимоотношения той предлага да се премахне изобщо думата, употребата на думата враг. Да се нарича неприятел, но не враг. Той твърди, че употребата на анатемата и употребата на враг по някакъв начин разрушава духовната цялост на човека, към който това е насочено. Значи той го говори на едно такова високо равнище, но това значи всичките клетви, които ние на ум или иначе отправяме като шофираме или като нали, идиот, простах и така нататък. И особено употребата на кой ни е враг. Враг във войни, той го предлага в световен мащаб, но това е една българска инициатива от един много светъл човек, вече покойник. Елате до вечера в 6:30, присъединете се, ако можете, в къщата на Борис Христов. Благодарим за тази покана. Аз ви предлагам сега да видим какво мислят по темите, за които с вас си говорихме цяла седмица. Нашите малки мъдреци Рада, Любов, Жана и Момчил, до които се допитваме всеки петък. Днес ще чуем възгледите им за студентския празник Никулден. Рожденият ден на граф Дракула, човекът на годината според списание Тайм, изгонените от Цюрих 130 милионера, съвременното робство, коледните бонуси и други важни въпроси. Как добре се спряха децата с прескачането на въображаемата кутия? Браво на децата, те се правят винаги по-добре от нас. Да, понеже колегата Кадиев много обича темата за коледните бонуси, ето сега ще му пожелая да изгледа внимателно мнението на малките мъдреци по тази тема, което е, цитирам, коледни бонуси за послушните деца. Който не е слушкал и не е папкал и не е идвал на време, къде е тръгнал коледен бонус да очаква? Не, къде е сега? Сега е на работа зет. Няма. Така че това е не друго. Тук, не това е друго, факт е, липсва ни, но ще си се върне в понеделник. Сега аз се чувствам изключително добре, защото разбрах, че няма проблем с мен, предвид, че коледната музика е нещо, което ме дразни. Учени установиха, че тя не просто е досадна, тя е вредна. Цитирам, клиничния психолог Линда Блеер
е обяснила, че звучението и твърде много дни преди Коледа кара хората да мислят непрестанно за всичко това, което трябва да свършат около празниците. Съответно се стресират, мислики за купуване на подаръци, организиране на пътувания и посрещания на гости. Потвърждавам, точно така е. Не знам, вие усещате ли? За мен коледната музика не ми носи стрес, поради проста причина, че дори да не си купил подарък или да си купил подарък, защо трябва да се притесняваш? Има една притча, аз много обичам да я казвам. Ако има нещо, което се е случило, но е поправимо, защо трябва да се притесняваш? Ти не трябва да се притесняваш. Ако има нещо, което се е случило и не може да бъде поправено, ми защо трябва да се притесняваш? Тоест, за мен това ми носи едно успокоение, напомня ми за камина, за сладки с канела и така нататък, евентуално, ако има, нали, такива направени. Не е задължително да има направени. Да си толкова философски настроен. Аз купувам целогодишно подаръци. Аз не чакам Коледа, за да се сетя, за да купя подарък на някого. Това е чудесно. А за Коледа подаръците? Защо трябва да има точно за Коледа подарък? Не е въпроса на мен. А, искаш да кажеш, че пропускаш коледните, така ли? Откъде ми харесва топ? Откъде идва това суеверие, че трябва точно на Коледа да идва подарък? То не е суеверие, уви традиция световна. Тя е световна традиция, но защо трябва да сме част от световните традиции, които са клише? Много ми харесва. Аз съм много съгласна с Иво. Цялата тази комерциализация на празника Коледа. Той не дойде от България. Ето и коледната музика настъпва. И нито пък ми пречи коледната музика. Тя е прекрасна, жизнерадостна е, на по-високи вибрации. Защо не? Линда, значи това, Блер, стигаме до индивидуалното възприятие на човек. Така е. Абсолютно. Трябва да има контрол тя върху съзнанието си, а не съзнанието да има контрол върху нея. Точка. Да, точка. За съжаление, ще трябва да сложим точка на нашата седмична среща с вас двамата. Беше ми много приятно вашата компания. Ма нали се разбрахме? Другата седмица сме пак при вас. Да, не съжалявам, но не. Да си довършим. Съжалявам, но ще разбереш, че... Да, иначе принципно винаги сте добре дошли. Искаме да благодарим на целия екип за прекрасното предаване, за интересните теми, за това, че сте едно смело предаване, не само интересно, любопитно, весело, но и смело. И такава журналистика трябва да има повече като вашата. Деси, благодаря ти. Сашо, благодаря. Аз също най-вече, да благодаря. Най-вече на моя партньор Иво Араков. Да следиме сцената и пространството. Това е един много талантлив човек. За красотата вече не говоря, всички виждаме. Аз с който всичко, не сте разделяте за дълго, защото мармалата е тук чука утре, на вратата. Утре пак съм какво тук. Също така да благодаря, че се запознах с един изключителен човек, партньор по екран. Вдъхновяваща личност. Аз много уча се от теб. На Сашо, който го няма, естествено. Не, естествено. Мъж на момента, който го няма, жена на годината. И да се извини на драгите зрители, ако има някои от новините, които сме прочели, които да не са им харесали. И ако най-вече има нещо, за някои скорошни коментари, които съм направил евентуално. И че не успяхме да си кажем всички новини. Ние с Иво се готвихме като отличници и не спяхме по нощите. Имах една новина, дето не бях много подготвен за нея, ама нищо. Не, но имахме много новини да ви кажем. Благодаря ви, че ни казахте идеи за новини по Фейсбук. Страниците. Направихме каквото можахме. Добре, сега аз ви благодаря окончателно и за последно край. Хайде. Вие останете с нас. Ще ти изедем цялото време. Вижте какво предстои. Не обръщайте внимание на Иво Араков.